спазването на нашата воля. Най-кратко казано. Значи съвсем различен поглед към нещата. И това нещо се опитваме да го внушим и ако сте забелязали, до голяма степен успяваме. Говоря за определена група хора и ако сте слушали интервюта на енергетици по самите на място, по протестите, хората ни казват, ама ние сме против нещо си, ние не знам си какво сме. Въпросните миньори и енергетици излизат и казват, ние не желаем да бъде унищожавана българската енергетика. Точка по въпроса. Така че термина протест наистина е абсолютно неадекватен в случая, но такива действия, според мен, нали, са нужни и наложителни. Но в никакъв случай не може да очакваме, че те сами по себе си ще постигнат някакъв резултат. Те могат да постигнат резултат само ако са една част от цял комплекс от действия, които са насочени в определена посока. Така че да не се отпуска много. Това е първо, ключовото е, че наистина протест не е правилно като терминология и не случайно е наложено толкова масово в съзнанието ни. И другото е, че не трябва да изискваме всички да работят по направлението, в което ние сме силни и което ние виждаме като евентуално нали, перспективно или как да го нарека. Трябва да уважаваме вижданията и методите на всички останали, които се борят за същото нещо, за което се борим и ние. И спирам наистина да тук. Благодаря. Благодаря, Николай. Андрей? Понеже Света така се обърна към мен и ми каза, ти не променеш, нали, статуквото. За пореден път се убеждавам, че имаме разминаване на принципно ниво. И разминаване на ниво разбиране или не знам, може би говорим въобще за различни неща. Аз не искам да променям нищо. И за да дам, може би, по-добър пример, за да бъда разбран, ще ти споделя какво прави една общност в момента в България. Без значение, че някои вече определят като комерциална, това го оставяме на страна. Общността се казва Храна от село. Някои от вас може би са чували. Мотора на цялата тази инициатива е едно момче, казва се Ивайло, един мършев такъв хилав като мен, който само за година, малко повече от година, успя да събере десетки, вече може би са и стотици хиляди последователи и към днешна дата хиляди души буквално са разпалени за това да създават оранжери, да създават градини, да създават полета, да създават как да кажа, това, за което е призван т.е. едно от нещата, за което е призван българина, да работи земята си. Тези хора, повярвай ми, въобще не се интересуват има ли внос, пък няма ли внос, пък ще спира ли вноса, пък дали се увеличава вноса. Тези хора не искат да спират вноса, тези хора не искат да променят никакво статукво. Тези хора създават своя си статукво. Това е кардиналната разлика, това е нещата, нещото, в което се разминаваме аз и ти като визия. Аз с това, че съм се нагърбил да отглеждам картофи, не искам да забраня вноса на картофи. Аз искам следващия път, когато дойде някакъв вирус,
или каквото и да е било и ми поискат сертификат на входа на някой магазин, аз да нямам нуждата от магазин. И мисля, че в този пример поне съм разбран. Иначе, що се отнася до чисто идеологическо, на идеологическо ниво, нещата за мен стоят така. Българина, и не само българина, човечеството има пред себе си в момента, в този етап от човешкото развитие, ако въобще мога да го наречем развитие, има два пътя пред себе си. Единият път е, казано така много New Age-ко, мога да прозвучи, става господар на живота си. За да стане господар на живота си, обаче той трябва, както споменах по-рано, живо да се интересува от аспектите, които го касаят пряко и физически, от които зависи съществуването му всеки ден. Вода, храна, въздух, топло, светло и така нататък. Не се ли интересува от тези неща, отиваме в другия вариант, който ще засегна след малко. Аз имам рецепта за идеалното общество. По-голямата част от членовете на Мяра преди време всъщност дадоха своето виждане за едно, нека не го наричаме идеално, защото има чуждица тук в това словосъчетание идеално общество, мечтаното. Нека го наречем мечтаното общество. И аз имам рецепта, както всеки един от Мяра. И всъщност аз бях вдъхновен от филмовата индустрия. Има един сериал "Черно огледало" се нарича, много изключително тежък. Мини сериал, чието епизоди не са свързани по смисъл помежду си. Това е от така наречената Predictive Programming киноиндустрия, която от една страна ти казва какво ще се случва в бъдеще, от друга страна те подготвя. Подгрявате, варите там в тенджерата на бавен огън, или иначе казвано по метода на прозореца на Овертон, по този начин се прокарва и немислимото, нали. Това, което преди 10 години е било немислимо, посредством такъв тип продукции, в следващия момент става нещо съвсем нормално и едва ли не ценност. В една от сериите имаше една главна героиня и още един мъж, който бяха в ролята нещо като на главни герои, които вече ги беше застигнала рейтинговата система. По цял ден се мъкнеха, както и ние сега се мъкнем с телефони, само че техният живот и начина, по който живеят, въобще се определяше на база рейтинга, който имат в платформи и въобще тяхната, ако мога да наречеме, дигитална идентичност. Като има алгоритъм, който ти следи и ти коригира рейтинга в зависимост от това какво правиш, къде ходиш, какво лайкваш, какво не лайкваш, какво коментираш, как коментираш. Сигурен съм, че сте запознати с тази материя. Сигурен съм, че всички тук знаете, че ако не бъдат взети мерки в спешен порядък, ние отиваме точно в такъв тип общество. Аз всъщност бях вдъхновен за визията за моето идеално мечтано общество точно от тази серия. Това е една прекрасна технология. Това, което трябва да направим, е само да завъртиме ролите на 180 градуса. Тоест, този, който трябва да бъде под непрекъснат мониторинг и скрининг, да бъде, аз не ги наричам в моето мечтано общество, не ги наричам политици, аз ги наричам гаранти на народа. Това са хора, които са изпратени, за да постигат определени резултати и да се отчитат с точно конкретни цифри и постигнати неща, образно казано. Голямата условност тук е, че 80 и повече процента от обществото трябва да се интересуват, както казах, от живота си. Трябва да са взели живота си в собствените си ръце. Защото сутрин, когато хванат телефона, както така или иначе го прави всеки един от нас, било то в тоалетната, било то още в леглото, няма значение къде е, вместо да чопли безброй и всевъзможни глупави идиотски съдържания, той влиза
и следи показателите, да речем, на 5-6 министерства, те не са повече ключовите. И вижда, тук има нещо, което е мръднало така в страни от цифрите, които са полезни за нас. Нали, този човек попада рейтинга. В момента, в който му падне рейтинга под определени стойности, било то министър, замминистър, някакъв си там ръководител на проект, каквото и да е било, автоматично системата го изхвърля от длъжността, която заема. И когато сутрин ние така в рамките на половин час преровим 5, 6, 10 да бъдат дори министерства и дадем своята оценка пак посредством технологии, не ги отхвърляме, технологиите са средство, те са неутрални, въпросът е как и за какво се ползват. Да, по същия начин, по който те искат да се отнасят с нас, ние може да създадем това мечтано общество. Голямата условност и това, което превръща тази моя, да нарека, алтернатива на съзидателно общество и което го превръща в утопия въобще, е, че не виждам как в спешен порядък 80% не само от българите, но въобще от човечеството ще придобие тези навици. Съвсем така кратко отклонение. Наскоро излезе една анкета. 70% от подрастващите искат да бъдат инфлуенсъри, каквото и да значи това. Тоест, това са хора, които искат да бъдат нищоправци. Вторият по големина процент от анкетираните бяха заявили, че искат да са търговци. Тоест да купуват, продават някакви стоки по всяка вероятност произведени отвън, защото ние отдавна не генерираме блага. И както България вече се е превърнала в един голям капалъч аршин, нали, в един голям бит пазар, явно и младите това ги вълнува, да бъдат инфлуенсъри и търговци. Да не знам, това мое мечтано общество е утопия, признавам си. И за мое, може би, всеобщо съжаление, по-скоро е възможен другия сценарий. И аз съм го нарекал назад към бъдещето, т.е. връщаме се в един такъв по-първобитен порядък, в който ще има масова сеч, колкото и грубо да звучи, и прочистване. И ще останат, както някои пророци казват, ще трябва да вървиш километри, за да срещнеш жив човек. Като виждам как се развиват нещата не само у нас, ами и въобще по света, по-възможен ми се види този сценарий. Пак казвам, за съжаление, в който се връщаме в едно първобитно общество и живеем на ръба на оцеляването. Разбира се, ако не искаме да играем по свирката на глобалния елит. Иначе е много лесно. Ваксина, чип, CBDC-та, електронно здравно или някакво друго досие, електронна идентичност. Много е лесно. Предоставяш себе си, получаваш въпросното досие или идентификация и оттам насетне ти се предоставят някакви блага, може би пак на база на твоя рейтинг, който имаш. Но ти вече си приключен, как да кажа, на душевно ниво. Ти си се продал. Оттам връщане няма, според мен. Това е декларацията, която си подписал, че ти се отричаш от божественото си начало. И не виждам в интерес на истината как огромна част от хората ще изберат душата си, нали, макар и да погинат физически. Пред това да се продадат. Аз не искам, пак казвам,
никакво статукво да променям. Ако искам да правя нещо, както и тези млади хора, за които споменах, каквито млади хора има в, може би, много други направления, не само по линия на селското стопанство, те ще създават своя алтернатива. Тях не им дреме дали ще има внос. Дори напротив, те до такава степен неглижират вноса, че ако погледнем чисто езотерично на това, както и в книгата там за водата на Масаро Ямото и в филма за Великата тайна на водата, който преди 15 на години излезе, там с чашите с ориз експеримента, когато оставиш един ориз или каквото и да е било вода или нещо друго живо без внимание, неглижираш го такова, то просто изсъхва, то се съсухря, умира. Аз мисля, че така е много по-вероятно да уморим статуквото, каквото и да е било. Дали ще бъде статукво свързано с внос на боклуци и откровени отрови от чужбина, дали ще бъде някаква власт. Повярвайте ми, за властта няма по-опасно нещо от това един народ да я неглижира. Ако забелязвате, всички предизборни лозунги са гласувайте. Гласувайте, гласувайте, гласувайте. Внимание, внимание, обръщайте ни внимание, внимание, внимание. Захранвайте ни, захранвайте ни, захранвайте ни. И другото нещо, което може би сте забелязали, което прави политическия елит в България вече толкова нестабилен и вече няколко години не е имало, всъщност не години, няколко правителства вече не могат да изкарат пълен мандат, това е факта, че 60-70% от хората не гласуват. Това тресе и прави тази политическа, как да нарека, юрисдикция нестабилна. Това не значи, че служебни, постоянната ротация на кабинети на министри и така нататък, това не значи, че те не вършат мизерии, обаче сами виждат, че те го вършат във все по-спешен порядък, все по-видимо и точно това може би ще доведе до брекпойнта, до точката на пречупване, в който народа ще вземе сопите и ще стигне до една жертвоготовност, за която споменах. Знам ли аз. Другия вариант е да създаваме тайни комитети и да имаме някаква комуникация помежду си по никакъв начин, не през устройства, не през платформи, не през интернет, не през телефони, дори не през радиостанции. Някакъв друг тип комуникация, както общуват службите, може би, в България. И в този комитет, когато хората вече достигнат една критична маса, просто им се казва, че в деня Хикс трябва да бъдат на мястото Хикс, а не както сега във Фейсбук, във всички платформи обявяваме, че на 12 май или без значение кога ние правим шествие и да ни чакат пред парламента с метални огради, с жандармерии, с един куп как да кажа, играчки, които да пазят, пак се връщаме на това статукво. Не се прави така. И другия вариант е, както са го правили, пак казвам, Левски, Раковски и всички останали. Тайни комитети и в деня Хикс избухва, да речеме, Априлско въстание или някакво друго. Пак спирам, защото пак станах доста обстоятелствен, но такива неща не мога да обяснявам с две думи. Завършвам с това, че аз нищо не искам да променям. Искам с мое виждане и с съмишленици да създавам наша си алтернатива. И определено има хора, които успяват поне в някои направления. В други ще им е много трудно. Пак стигаме до енергетиката. И това не бяха протести, това беше на енергетиците, това беше жалка пародия на протести. В комплекса Мини Марица Изток и въобще в Мариците са
пряко и косвено са ангажирани десетки хиляди души. 1/3 от тях да бяха излезли и протестите щяха да имат съвсем друг облик. Да не говорим, че от народа никой не си мръдна пръста, за да иде до тях, да застане, да им каже, с изключение на единици, разбира се. Така че това беше пародия на шествия, плюс това техните, било то синдикални или други лидери, бяха или купени, или принудени да се приберат, да млъкнат. Така. Благодаря. Светлана? Сега, Андрей, защо не съм те разбрала или ти мене? Сега, аз съм сигурна на годините на майка ти и съм от времето, когато хубавата форма на New Age. Когато всички тези неща, които вие сега правихте, ние ги правихме при едно много тежко време. Тогава станахме и вегетарианци, почнахме да си обработваме храни и така нататък. Тогава беше много трудно. Дойдоха, значи те вече не са между живите. Имаше хора, които отидоха в Финдхорн. Сигурно сте чували опита на Финдхорн. Там беше и машината на Масаро, беше показана и всичките тези неща, които показаха, че има един друг свят, които показаха за отношението към Земята, че планетата е живо същество и така нататък. Значи, аз за себе си съм намерила начин и как да се храня чисто, и как да живея с минимални доходи, и как да се лекувам правилно. И когато ми се каза преди да стане COVID, защото медитирам там и правя нещо, кой казва също поверявам, че точно след 1 година да се изнесем така, по-голяма групичка от хора да се изнесем, защото еди си какво ще стане. До 1 март. Когато на 13 март ме затвориха, значи идеята беше да направим природна лечебница извън града. Аз все още работя по тази идея. Ирина видя къде съм си сложила труда и как съм се опитала, до ден днешен, днеска бях ще копаем пак и ще пренасяме пръст и така нататък. Пък като ме видиш съм клюща, сигурно и ти си клюща. Така. Значи, аз искам да променям, защото и ти променяш. Защото ако не бях искала да променям, нямаше да има такива като теб. Защото ние правихме вестници. Работих и в медиите. Правихме много неща. Някога. Не останаха много живи от това време. Някои напуснаха и отидаха в по-хубави страни, където могат да работят по-добре. Мечтаехме си за това, което вие сега правите. Защото бяхме единици. Защо искам за общото да работя? Защото като работих в медиите, научих и други неща, че гласа ми до ден днешен ни хори да гласувам от много време, защото знам, че това бях и на преброяване на избори. Изборите винаги са купени. Но това, което правят, аз плача при всяко дърво, даже аз да го режа, макар и да е храст. Пожарите, повечето от пожарите са умишлени. Защо? После правят там ски писти и така нататък и така нататък. Това, което правят, примерно, тая година от една плодна градина всичките дървета ни изсъхнаха. Колко години сме събирали, не можем да ги оберем, червените ябълки по зима ги събираме. Минаха и напръскаха с нещо. Всичките дървета изсъхнаха. Ама това мушмули, бадеми и така нататък, череши, сливи, каквото съседите. Всичко изсъхна. Знаете какво ни правят с Монсанто, искат да ни принудят от тях да вземаме семена и всички други подобни неща. На всичкото отгоре отровиха водата и продължават да тровят водата. Затова купиха извори, язовири. Нямат право да купуват язовири. Според Конституцията те са народна собственост и национална собственост и нямат право да ги купуват. Пред очите ми, като щяхме да се изнасяме извън София, купиха диканите, купиха пчелина, купиха долу сега ми излезе с 5 пръста. Купуват ги изворите и какво правят с тях? Ние не знаем какво пием. Не знаем каква почвата. Значи това да правим промени, ние сме длъжни даже не и заради бъдещето поколение, нека се научи да се спасява и то. Заради планетата Земя, дори
от която сме клетки. Когато реагирам тук и ма знаят в столичен инспекторат, телефона ми е лесен и вече са ме научили, викат Светлана Енчева ли звъни. Да, звъня и чакам полицаите там на входа на парка, когато някой реже дърво. Реагирам. Веднъж ме нападнаха. Реагирах за едни неща, чуса, че аз съм пуснала жалба. Може би някой каза. Обичам животните, но кучкарите направиха едно сборище, където идваха после. Не трябваше там да го правят, защото после се събираха наркомани. Кой друг да напише, понеже съм работила в медиите, аз писах. Писах, чуса, че някой е казал, че съм писала. И дойдоха да ми кажат, че не трябва да действам по този начин. Защо го правя за другите? Може би съм бунтар от минал живот. Да, така е. Защото имам съвест и отговорност. Мен ми е жал, не само. Но това, което направихме ние с планетата Земя, е кощунство. Ние трябва да го оправим, не Бог. Висшите иерархии може да ни помогнат, но ние трябва и от тях да поискаме и да си поправим грешките. Учителя Дънов казва, Бог не се занимава с вашите неща, които вие сте ги направили. Вие сте си ги направили, вие ще си го оправите. Да, така е. Аз ви приветствам, че сте отишли там някъде, като съм от времето, когато всичките се стараеха по някакъв начин да се набутат в големите градове и даже фалшиво да се оженят само и само да дойдат в големите градове. Приветствам ви. Нямаше такива. Но нашата цел, мисля, че за това сме се събрали тук. Ако не сме се събрали за това, нямам работа тук. Просто директно ви го казвам. Това, което съм правила, приемете го както искате. Ако искате като бунтарство, като каквото искате, аз съм работила изобщо. Надавала съм и глас, давала съм от себе си много и продължавам да го правя. Ето, Ирина само знае, че събрах средства, на нея съм ми казвала, тя видя, купих голям имот с цел. Голям, за мен ми е голям. И с заеми купих нещо, където да се събираме. Какво стана? Казаха ми, който си го е купил да си го работи. И сега сама си го работя. Вътре сложих си една каравана, има място за още. Идват, като дойдат, събираме се какво да хапнем, да си опечем нещо на огън, не толкова. Значи, хубаво е да се обединяваме, да работим за цялото. За това съм тук. И знам, че статуквото се променя от такива като мен, като Андрей и като всички вас. Значи, показвайки, че има и друг модел, мотиката и молитвата по какъвто начин я намерим да го я направим. Дали ще се молим на управляващи или кой, както намира за добре. Привършвайки разговора, ако има някои, които искат да работят точно с силата на мисълта, и то се прави конкретно, и там има методика. Всичко се прави с методика. Нали знаеш кога да сееш, кога да го пръскаш, кога да го береш. Нека после да се обединим. Благодаря ви. Благодаря ти, Андрей. Благодаря ти. И аз благодаря. И аз благодаря от името на останалите. Николай, ти си на ход. Всъщност извода от цялата работа, който аз си правя, от този разговор, и не само, е, че трябва да намерим рецептата. Още според мен не сме я намерили за съвместно действие или колективна работа. Сега, това, което всяко нещо си има нюанси. Това, което казва Андрей, е точно така. Говорим за, примерно, групи храна за село, от село и тем подобни. Това е чудесно,
но само от гледна точка на създаване на някакъв модел, даване на личен пример и в този дух. Иначе то, ако го погледнем по-глобално, то не върши работа. Защото, както и Светла каза, ще минат, ще напръскат отгоре и всичкият ти труд отива по дяволите. Цялото общество, дето сте го създавали, и връзките, да се подпомагаме, да не сме зависими от магазините, всичко отива по дяволите. И това е съвсем елементарен пример. Имат така наречената система, има купища методи, за да противодейства на подобни неща. Но всичко е въпрос на това дали дадения пример и модел ще бъде препознат от така наречената критична маса хора. И когато даден модел бъде препознат вече от тази критична маса хора, тогава вече системата става безсилна. Тоест тази алтернатива не е там от някакви си хаковци, които да се възприемат като някакви откачалки, дето тръгнали да правят нещо. А когато се препознае от съответния брой хора, вече става наистина действащ модел. Така че нещата са относителни. Дадено нещо може да се възприеме като нещо, което не върши работа, а в следващия момент то да се окаже от критично значение за успеха на това, което искаме да постигнем. Така че нищо не трябва да се омаловажава, нищо и не трябва да се фаворитизира. Тоест да се казва, това е нещото, само по това направление ще работим. Така мисля аз, сега. Това е моето мнение, естествено. Тъй, че другото е, когато някой казва, трябва да правим нещо. Дайте да го измислим заедно какво да го правим. Не трябва да чакаме готови отговори. Това е другото нещо, че много често очакваме да получим готови отговори за това какво трябва да се прави или дадена идея възникне и очакваме някой да измисли механизма, по който да бъде реализирана тази идея. Трябва да сме със съзнанието, че, пак казвам, мое мнение, трябва да сме със съзнанието, че когато имаме някаква идея, то трябва да мислим активно по това как точно трябва да бъде реализирана, с всичките подробности и детайли около реализацията й, а не да очакваме някой друг да започне реализацията и да измисли как да бъде реализирана, пък ние да се включим само. Естествено, нормално е, всеки е силен в определена област, нормално е да се търси съдействие от други хора по реализацията на дадена идея в области, в които примерно ние самите виждаме, че нямаме достатъчно капацитет и имаме нужда от помощ. Общо взето, ние много пъти сме го коментирали, мисля, че няма две мнения по въпроса, че сам човек нищо не може да направи или дори някаква малка групичка хора.
малка групичка хора, единственото, което може да направи е да даде някакъв личен пример, в каквато и да било посока да е той, който да бъде препознат от по-голяма група хора и това нещо да се получи, нали, вече да се реализира на практика. Така че и другото нещо, което аз и друг път съм го казал, не знам, направил ме много силно впечатление и ми се е запечатало в съзнанието. Една вечер пак се бяхме събрали така някаква група хора и бяха големи караници и т.н. И един човек точно от Бялото братство каза: не трябва да има елемент на обвинение между нас. Никой няма право да обвинява другия в каквото и да било. Може да има някаква критика, градивна, забележки и така нататък, но не е елемент на обвинение. Ти, що така и нали. Това нещо ми се е запечатало и наистина, ако успеем, нали, да комуникираме така помежду си, без този елемент на обвинение, ние, вие, еди кой си, ма вие що не направихте така, ма вие трябва така да направите, нали? Тогава нещата, според мен, ще потръгнат по-леко. Тук в тази група до голяма степен сме успели да го постигнем това нещо. Надявам се да продължаваме в тази посока, защото обвинението спрямо някой предизвиква съответната реакция и започва една конфронтация, а всъщност конфронтацията, точно на конфронтацията, на противопоставянето, нали, да го кажем по-български, се базира добре известния принцип разделяй и владей, на база на който всъщност ние сме превърнати в роби. И това само още нещо да кажа, съвсем кратко ще се опитам да бъде. Мисля, че Андрей го повдигна този въпрос. Нещото, което вече говоря като просветна група и въобще не само ние, ами като цяло, нещото, което трябва да бъде причупено у хората, това е робската психика. Какво се разбира под робска психика? Тя е свързана и с тъй нареченото консуматорско общество. Много по-лесно е да бъдеш роб. Колкото и странно да звучи, много по-лесно се живее като роб. И роба не се занимава нито как да се осигури храната, нито как да се осигури покрива над главата. Той не се занимава с нищо. От него се изисква само послушание. И ние в момента сме точно и в една или друга степен точно с тази робска психика. Свикнали сме. Имаме си електричество, някой друг не го осигурява, имаме си топлина, имаме си храна по магазините. Ние трябва само да даваме труда си. И въобще целите, то не е само труда си, но и душата си, ако ще, всичко да даваме, за това да получаваме наготово всички тези неща. Така че този модел много трудно, според мен, се причупва и този начин на въобще мироглед и възприемане на света. Да бъдеш свободен е тежка задача. Изисква се изключителни усилия, непрекъснати усилия, не еднократни, а непрекъснати усилия. Както каза и Андрей, мисля, че също го каза, трябва да се чете, да се следи, да се внимава
какво се случва около теб, защо се случва и така нататък, да се анализира. Нали. Пак много по-лесно е да си роб. Да кажеш, от мен нищо не зависи, да псуваш само, аз ходя да им бачкам на тез, нали, те заплати не дават, искам по-големи заплати, искам. Ама чакай, то не става с искане. Нали? Както и да не се разпускам на тази тема, спирам до тук. Благодаря. Сашо? Значи тук чух аз няколко много важни неща, които ми направиха силно впечатление и ще се хвана за тях, защото аз съм достигнал до тия изводи, само че не съм ги, така да се каже, пропагандирал масово, тъй като не е имало разбиране от отсрещната страна или нещата, които трябва да се направят, са малко недостатъчно разбираеми за хората. Но аз също съм стигнал до тия изводи и затова ще ги повторя. Става въпрос за така нареченото волеизявление, за което Станимир е говорил. Ники, тебе те чух, че в тази посока говориш. Андрей също мисля, че каза за волеизявата. Мен идеята ми е точно в тази посока, че там е правилният начин да се изявяваме, извинете, не да протестираме, защото протеста той наистина е натоварен с доста негативна енергия и освен да доведе до някой бунт, разрухи и някакви такива стълкновения, които са се случвали в миналото, защото се говори, нали, че в България няма големи протести, че хората не протестирали. Напротив, миналото много големи протести имало. И аз познавам такива протестери, които 10 години са били нон-стоп на площада и са протестирали, и са се борили. И накрая са се разочаровали, но после се върна в подробности за тия неща. Някъде там при волеизявата на мен ми се въртат нещата, че трябва да се случат по-подробно. Иначе Левски е показал най-добрия път, който дори партиите го практикуват, а именно създаване на комитети. Било то тайни комитети, било то комитети за взаимопомощ, било то комитети за снабдяване с стока и храна. Тия всичките неща Левски е доказал колко са работещи и затова в момента партиите се възползват прекрасно точно по този начин, създавайки комитети. Не всички, да някои са директно спуснати и на тях не им трябва дори да създават и комитети, да създават организации по места. Те просто са си спуснати като проекти, но няма да задълбавам в системните неща, които са против нас. Така че за мен най-добрият вариант е с комитетите. От комитетите могат да произлезат дори големи маси протести от осъзнати хора, които вече готови, знаят за какво става въпрос. Но там вече, според мен, трябва да говорим за гражданско неподчинение. Лошото за мен гражданското неподчинение е една от най-силните форми за протести. Бунта също е доста силен, но там трябва да си доста подготвен как да го направиш и да си готов на големи жертви. Докато при гражданското подчинение може да ти се случат някакви неща, ама ако сте много хора, властта бързо в смисъл полицията и жандармерията бързо ще клекнат, защото за сега в България, което е хубавото, е, че полицаите не са като на Запад да са толкова раболепни и подчинени на властта.
че да почнат да бият хората и така нататък. Слава Богу, в България ги няма тия моменти. Имало ги е, в някакви частични моменти ги е имало. Те са били, общо взето се е доказало, че тия хора не са били полицаи, били са някакви бодигарди, които трябва да сплашат определени хора. И това не са били големи протести също. Та идеята ми е, че създавайки комитети, всичко друго може да се случи по много по-лесен начин. Въпросът от тук нататък обаче, когато се правят такива неща, трябва да си жертвоготовен и най-големия проблем е да не ти овладеят процесите, защото няма почти бунт или протест или пряко неподчинение или дори революции, които да не са били овладявани от световния елит или самия световен елит да ги е дирижирал тези процеси. Така че тук трябва да се направи много добре и сметката и след като успееш да постигнеш нещата, първо трябва да умееш да си контролираш постоянно процесите, защото много често при такива анархични протести, които в миналото, примерно 2013 мога да кажа. Аз не съм участвал в тези протести, но познавам доста протестери, които са участвали, които са събрали над 100 хиляди и повече човека, които са искали Велико народно събрание и които са ги разбили отвътре, като са ги настроили един срещу друг, като са говорили за всеки някакви компромати са извадили властта било, внедрили са се вътре други хора, пък които са искали да яхнат определена част от хората и после да се опитат да се издигнат като партия и така нататък. За Ивайло Франц мога да кажа, примерно, като пример, не знам някой дали го е чул и да не го е чул. Така че тия процеси трябва да се следят от първата крачка до последната крачка. Някой беше казал за план, че трябва да има. Да, и в тия неща трябва да има план и то постоянен план да има. Слава Богу, в похода за мир и неутралитет план имаше. Проблема на похода за мир и неутралитет, че не излязоха достатъчно хора. 50 хиляди в цялата страна не е достатъчно. Много повече хора трябваше да излезат на тия походи, за да има някаква сериозна воля изява, но за съжаление хората са прекалено обезверени, не вярват на такива неща, смятат ги че са поредните политически игри на някого, който иска на техен гръб да се облагодетелства. И точно заради това те на такива неща трудно ще излезат. Ако излезат, трябва да имат или някакъв личен собствен интерес от сорта на някой да ги е субсидирал, или да им засегнат лично бранша, за който са излезли да протестират, както беше при енергетици, както беше при миньори, както беше при земеделци, или трябва да е нещо, което да им се е случило, което да им е причинил катарзис, да са разбрали, че всъщност колкото и добре да живееш, властта винаги може да ти вгорчи живота, дори пряко, особено за България това се отнася много сериозно. Така че тия хора на такива неща трудно ще излезат, но когато тия хора участват в някакви определени комитети и тия комитети си имат определени правила, имат си определени там определени определени правила, не мога да се сетя в момента другата дума, подходяща, тогава тия хора, сливайки се в този екип, ставайки част от такава общност, те самите ще осъзнаят колко всъщност са важни, как всъщност с тия хора, след като вече са се обединили и са намерили съмишленост помежду си, познават се добре и ще са готови да излезат на такива неща и да се борят било то за държавата си, било то заради това, че
са натиснати от властта, това вече са отделни теми, нали? Така че за мен е в комитетите истината или в... тия воля изяви, за които си Станимир говори и други говорят, те са също... те имат енергиен поток, който човек трябва да е наясно, обаче пък с тия неща да разбира от как се насочва енергия, как се създава егрегор, как се създават други неща, така че да може да се повлияе по този начин. Така че аз така ги виждам нещата, чрез комитети по места да се създават всичко останало, което е необходимо, било то волеизява във вид на изява на площада, било то народни събрания на самите площади, макар че то, когато ти имаш комитети, това не ти трябва. Друг е въпросът, че комитети в България, нали, в момента, не, всъщност не е толкова трудно, въпрос на желание и саможертва, естествено, да отделиш от времето си, да пренебрегнеш личен живот, да пренебрегнеш неща, които са ти важни в живот на лична основа и да се включиш в такива неща. Да, това е доста трудно и човек, когато не е притиснат до стената, трудно се навива на такива неща. Така че общо взето нещата са сложни са си. От всякъде погледнато са си сложни, защото ако имахме, да кажем, народ, който милее за родина и за държава и е готов, нали, дето се вика, и кръвта да пролее за нея, нещата щеха да са други. Обаче много хора са отписали тази държава, казват направо буквално, че ние нямаме държава, други пък казват, какво ме интересува мене, аз си гледам личния живот, не мога да се занимавам с тия политически игрички, дето накрая те ще се облагодетелстват, аз пак ще съм зле и какво значение има кои ще са на власт и така нататък. Затова казвам, че хората са много обезверени. Било то протестери, които са 10 години били на площада и са им се катерили по главата, за това, че не са пожелали да станат част от властта, примамвани, или пък защото са виждали как техни съмишленици и съратници влизат във властта и виждат как се омаскаряват и стават част от статуквото буквално. Така че много е, да не говорим, че тук процесите в България в тази посока, специално за протестите, се пускат едни хора тип агенти, аз така ги наричам, които специално се внедряват в протестите, за да разединят хората, за да насочат енергията в друга посока, за да се самоизяват по някаква причина за големите протести, по този начин да яхнат вълната и после да обезличат. И въобще тук е много експериментално действано според мен върху протестите и затова сега протестите са ни толкова рехави и толкова малки, защото овладяването, за съжаление, на протестите в България за мен е бил някакъв експеримент. Аз много нещата, които са се случвали в България, сега ги виждам на Запад и затова си мисля, че в България се е провел един експеримент успешен, за съжаление, който е накарал хората да се отдръпнат от протестите, най-вече защото за повечето хора протестите са вид политика. А те не искат да се занимават с политика. Те просто искат да си граждански активни или за народа да се борят, а не за да участват в някакви политически игрички. И както виждаме,
в момента около властта, който се върти, независимо колко дадена партия показва, че защитава интересите, постепенно изкачвайки се по стълбичката на властта и започват да си забравят обещанията, да пренебрегват електората си и започват да служат на мамона, така да се каже, защото те едни с целта, че се искат властта на всяка цена, други с целта, че са влезли там, за да се облагодетелстват финансово, защото наистина там има, деца вика, там е парата, деца вика, и забравят и за защита на хората, и колкото и се бият за големите патриоти, в един момент ги виждаш, че са поредните продажници. Така че аз нещата ги виждам в комитетите, но си трябва от саможертва, когато става въпрос за саможертва, трябва да ти е нещо мило и скъпо, за да си готов да направиш саможертва, пък за съжаление не са много хората, на които България, родина и така нататък им останала скъпа. По-лесно им да фанат самолета и да си заминат за чужбина, за съжаление. Така че нещата са доста усложнени във времето и не знам, аз затова казвам, че аз най-добрия изход го виждам мащабно излизане на осъзнатите хора от системата и да си правиме било то нова система, било то ново общество, няма значение, но с тия протести, с тия неща, просто аз не ги виждам като възможност за сериозна мащабност. Дори когато беше то последния голям протест там с Бабикян и Трогното трио, дори там хората се видя, че когато трябваше да тръгнем деца вика, да се бориме с зъби и ногти, за да свалиме Бойко и така нататък, хората предпочетаха да са си мирни, да са си тихи. Хаджи Генов им показа, че нали, може да ги води и те решиха него да го припознаят, вместо да решат да се борят, за да свалиме Бойко от властта. Така че и там нещата едно време България, поне агитките, дето се вика, бяха голямата сила на протестите, правили са много зулуми, случвали се много неща благодарение на тях, така по-сериозни, заради които властта се замисли, искат ли кръвопрелития на улицата и разни други такива жертвени истории. И се е случвало и да подават оставки поради такива работи. Сега вече въпрос на тълкование, доколко е било сценарий, доколко не е било сценарий и така нататък. Но поне тогава протестите са били, дето се вика, имало някакъв резултат от тях. Сега протестите, хората искат да са мирни, нещо да се изяват, ама да покряскат там нещо, да повикат, да се поразходят, ако щете, да по някакъв начин искат да се наистина да се изяват. Само, че проблема е, че не знаят как. И това, че не знаят как, им пречи принципно да има някакъв по-сериозен резултат от протестите. Похода, според мен, имаше доста добра идея. Имаше и добри организатори, имаше и достатъчно активни хора, които бяха готови да, така се каже, да подготвят почвата, за да излезат много хора, но за съжаление повече от 50 хиляди човека на походите не са излизали едновременно, може и малко повече от 50 хиляди, което е крайно недостатъчно за една голяма България. Така че
Така че не знам. Нещата са много сложни. Не знам. Освен комитетите и това да създадеме, да кажем, хора, които милеят, то не е точно да ги създадем, а да намерим хора, които милеят за родината си и те да тръгнат да правят нещо, което е най-смислено, като се направи програма, там се зададе цел и се направи и се направи план. Друг вариант в момента просто не виждам. Хората нямат желание да излезат масово и това е големия проблем за мен. Аз поне съм се включил 2018 година в тия всичките неща. Участвал съм, имам около 100 протеста имам сега, колко точно не съм ги борил. Участвал съм в много протести и съм видял много неща от тия протести и съм видял, че хората просто на протести не са готови да стигнат до крайност, така да го кажем, и не са били почти никога числени, освен когато там се подлагаха по отровното трио, където си мислиха, че отровното трио са нещо по-различно от предишните. Те тогава хората бяха набрали много, да се свали Бойко, нали, и се намери такива, които да се възползват от цялата ситуация. И знаете по-нататък с отровното трио какво стана, с партия прерасна и до ден днешен са в политическия живот на България тия образи. Така че прекалено много пъти сме били лъгани в протестите и не знам. И така, като се замисля, не знам всъщност успешни, сериозни протести, които да са преобърнали някъде нещо, не знам, то по-скоро е пак някакъв вид изява, която я даваш, че си гневен и така нататък, ама да свалиш властта, трудна работа. Ако не си готов на крайни саможертви, как се вика, с опите, с тоягите и с това да излезеш и дет се вика да тръгнеш и да се биеш, ако трябва, с полицаи, които не искат да отстъпат. Другото просто си е някаква изява, която обикновено не води до никакъв резултат, освен малко да ги накара да отстъпат, дет се вика, докато пак се засилат, както примерно направиха с протестите за против стратегията на детето, с СЕТА, всичко го пробутаха отдолу през закони и законопроекти. Тайно, без въобще хората да разберат, чак в последствие разбраха хората, така че не са имали особено добър резултат във времето протестите. Да, причината е също и, че е малка численост. Нали? Аз съм го казал, че 1 милион, ако излеземе, тогава вече нещата ще са други, ама хората са обезверени и трудно биха стигнали до такова масово излизане. Някои казват, като се стигнало до глад, тогава ще ли да излезат. Хората, не знам, там съм за сега 50 на 50. Не съм сигурен, че когато хората са умрели от глад, че са много конструктивни и ще са много правилно ще се изяват както трябва. И това е общо взето от мен. Благодаря. Благодаря, Сашо. 3 въпроса имам, които искам да обърна внимание. Първото е на твоето
изказване за това, че има хора, които са започнали борбата и след това са се обърнали. Ами, те не са почувствали личната си отговорност, която са поели пред своите другари. Тоест, техните другари не са се задействали, когато човека е почнал да се обръща и не са му набили канчето, за да му обърнат внимание, че той е отишъл там във властта за друго, не за лично облагодетелстване, и че ако някой там го натиска по други параметри, той не трябва да се притеснява, а да го каже това в комитета, в организацията, която го е изпратила там, и заедно да мислят решение, а не да се поддава там и да предава всички останали. Така че, колкото е виновен той, толкова са виновни и останалите. Това по този въпрос. За Светлана. Протестите в Пазарджик и прочее и прочее. Законите се изпълняват от хора. Съответно, ако някой си там е намерил начин да представи тежко престъпление като по-леко или като не знам там какво си, и не ги знам случаите, не ги следа, него трябва да се атакува. Лично. Лично той трябва да бъде атакуван. Системата не може да я атакуваме. Но чрез системата него би могло. Така че това е моят отговор на твоите въпроси, какво да се прави в тази ситуация. Ето това е, да се търси отговорността на тези магистрати, които взимат такива решения, които виждаме, че не са коректни, да го кажем меко. И най-накрая моите изводи от днешната среща. Първо, че ние трябва да знаем, че не е лесно и няма да стане за утре. Както на протеста. Няма как. Може би най-важното. Трябва да учим самите ние, наистина, всичките, организирано, директно като в училище, да учим управление. Управление не е голяма наука. Трябва да го схванем всичкото това. Защото като махнем тези управляващи, кой да дойде? Трябва да е някой подготвен. Не държа да съм аз. Обаче, кого да накарам да учи това? Единствено себе си. Кой да накарам да се подготви? От друга страна, като знам тази материя, аз бих могъл да сложа някой аватар вместо мен, там в парламента, и да му дърпам конците. Ако той е достатъчно луд да се съгласи на това, да се продаде на мен в този случай. Лошото в тази ситуация е, че това се остава същата търбополяритарна система, което няма да излезе на добро. Доброто е всеки да се научи на управление, поне в някаква степен, за да може да следи управляващите.
И разбира се, някой да се научи както трябва да управлява, за да бъде управляващ и да има съвестта, да го кажем, да приема от тях сигнали за това какво искат те. Да, това е най-трудното. Когато се окажеш с много ресурси, възникват желание да си оближиш пръстите. И на това трябва да се научим. И на друго трябва да се научим. Светло няколко пъти подсказва молитвата и мотиката. Не. Този, който знае да ги управлява, той ги управлява, а ние виждаме само марионетките, аватарите. Така че те не учат на гърба на народа. Те не учат нищо, те никога нищо не знаят и не искат. Разбира се, това е моето мнение. Благодаря за вниманието. Николай? Да, всъщност Сашо ме подсети, че още нещо исках да кажа, а пък после се появиха и други елементи, други теми, които съвсем накратко бих искал да спомена. За тайните комитети. Значи такова нещо, поне според това, което аз съм изследвал, такова нещо като таен комитет няма. Така че според мен не трябва да се отива в тази посока някакви конспиративни такива завери, тайни организации и така нататък. Тайните комитети на Левски, между другото, изобщо не са били тайни. Цялата структура, организация, дейност и така нататък е добре известна била на властите. Така че тайността е една илюзия. Тогава в тези условия е имало нужда за пред хората да се представя като тайно, за да им дава някаква сигурност, защото иначе пък съвсем никой нямало да се включи в тях. Но това е една друга голяма тема, която не му е момента според мен сега да я засягаме. Всъщност какво са правили Раковски, Левски, защо, как и така нататък. Ако имате желание, бихме могли да поговорим на тая тема, защото тя не е маловажна. Как са се случвали тогава нещата. Така че за тайни организации аз лично не съм си и помислял, защото такова нещо според мен няма. По отношение на другите въпроси, които се повдигнаха, не трябва да забравяме основен принцип, че неуправляеми процеси няма. И винаги трябва да се търси първо даден процес съществуващ, кой го управлява, и второ, когато инициираме някакъв процес, който искаме да се случи, да мислим в посока как да бъде управляван от подходящи сили. Това с възможно най-накратко да го кажа.
Между другото, ще дам пример от най-скорошните събития, въпросния поход за мир и неутралитет. Не сега малко като самохвалство ще прозвучи, обаче само преди няколко дни беше направен опит тази инициатива да бъде яхната. Не знам дали сте наблюдавали, обаче в копието, яхнатото на похода за мир и неутралитет, дали се събраха 50 човека, не знам дали имате толкова. Това, пак казвам, може да прозвучи като самохвалство, но за мен означава, че сме се свършили добре работата като организатори на това мероприятие. Всъщност има, аз за това говоря, че е необходимо да имаме методологичен подход към нещата. Има неща, няма нужда да откриваме топлата вода. Емоциите в повечето случаи, при подобни случаи, не са добър съветник. Необходим е хладен и трезв разум. И трябва да стъпваме, защото тази методология, за която аз говоря, това всъщност е натрупано знание през вековете и трябва да стъпим на него. Не да правим някакви такива свободни съчинения, защото друго е, когато се стъпи на някаква здрава основа. В крайна сметка всичко, което го изговорихме, е вярно, хубаво, полезно, но това, което и Крум до някъде го каза, трябва да се запознаем с методите на управление. Като управлението е, нали, тук вече идва момента, че не веднъж сме говорили, че трябва да си уеднаквим терминологията, за да може, когато говорим, да се разбираме добре. Управлението не става дума да влиза някой в ролята на овчар, който да подкара стадиото, а управлението става дума по-скоро като метод на осигуряване функционирането на определени системи. Защото обществото, независимо колко е голямо, е една система. Но това са неща, които сега наистина може би не е удачно в момента да ги коментираме. И в крайна сметка за мен, пак ще го повторя с риск да съм досаден, най-важното нещо е да уважаваме, нали, възможностите, способностите на другия, до някаква степен да имаме и доверие в това даден човек или група от хора, когато са експерти в дадена област, не да бъдем абсолютно безкритични, но все пак да имаме някакво доверие в тяхната експертност и определени неща, които те излизат на база на тяхната експертност като мнение и като методология, ако щеш, нали, да ги приемаме, без да се опитваме да сме специалисти по всичко. Това, нали,
точно в контекста на тази сечашната тема, която може би се поотклонихме от нея. Нали, за и против протестите, трябва ли да има протести, пак с тая условност, че не става дума точно за протести, малко за по-различни неща, но трябва ли да има такова масово събиране на хора по площадите, така да го кажа. И да, ще спра до тук, че доста, доста напреднахме във времето. Благодаря. Значи, ние в един момент си уеднаквихме понятия, желания, значи не отрекохме изобщо, тръгнахме с отричане на протестите. Сега видяхме, че те са форма за изказване на недоволство, но въпросът е как ще бъдат направени и така нататък, колко ще бъдат включени там. Така, какво ще правим с всичките тези достижения, до които стигнахме? Кой ще ги чуе? На кого ще ги представим? Не само за нас. Да, за това дигнах ръка. Значи, не са само за нас. Разбира се, ние ще ги развиваме първи и ще ги представяме на всеки, който се интересува, но като цяло са за обществото, за всички. Това, което научим, ще го предаваме нататък. В тази ситуация сме просветна организация. И да, медия сме, когато трябва да пренесем някаква информация някъде, може би като част от друг процес. Но като цяло, нашата идея е да сме просветна организация, да трупаме знания, които са полезни за цялото общество и да ги предаваме тези знания по-нататък на всеки, който иска и може да ги поеме, за да има ефект от всичко това. Точно както са натрупани и осъзнати тези същите знания през вековете, ние просто продължаваме традицията, така да се каже. Продължаваме нататък да бутаме топката. Това е моето виждане. Сашо, заповядай. Да, и аз ще да кажа, ще бъда по-конкретен, ще се качи записа по определените групи, в които имаме платформи, говорим за Фейсбука в Мяра страницата, в Телеграма, в Ютуба и всеки, който иска да се запознае, да научи нещо повече или да си припомни нещо, което е забравил или който не си е подредил мислите в тази посока, ще може чрез това, като го чуе, да си извади собствените изводи и да реши оттам насетне как да действа, ако го вълнуват тия процеси, естествено. Ако не го вълнуват, той няма въобще да седне да го гледа. Това е идеята. Затова сме просветна организация, да си даваме, грубо казано, знанията на хората и който може нещо да извлече от тях, идеално. Не задължаваме никой по никакъв начин. Просто си казваме опитността, която сме натрупали, знанията, които сме натрупали, това, което сме чели, това, което ни се дало свише, това, което сме разбрали от духовен план и така нататък и го предаваме на хората, така че те да могат да се по някакъв начин самообразоват в дадената посока, в която сме задали конкретната тема. Примерно, като има някакво недоволство, трябва да се разпише пътя как недоволството да стане в доволство. Тук вече даже и програмистите си вършат работа, защото могат да разпишат една блок схема и да покажат как се стига до там. Не само тръскаме се да недоволстваме, ами дайте да видим пътищата, стъпчиците,
как го виждате вие, как я виждате промяната. Това е моето предложение. Добре, мисля, че се изчерпахме днеска. Благодаря ви. Аз лично трябва да помисля. И в петък на оперативката ще мислим какво ще правим нататък. Каква ще е следващата стъпка. Някакви въпроси други? Добре, няма въпроси. Значи, благодаря ви. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви за времето. И до скоро. До скоро и лека вечер. Лека вечер на всички.